Сагата с бившия кмет на Видин продължава. На 28 април е издаден изпълнителен обвинителен акт срещу Румен Видов и Милена Миланова. Актът е за длъжностно присвояване на над 100 000 лева. Районна прокуратура Видин приключи и внесе в съда за разглеждане първото от делата срещу бившия кмет на Видин Румен Видов с обвинение за присвояване на сума от 103 000 лева. За извършеното престъпление е тежко, предвижда се наказание до 15 години лишаване от свобода. Но за какво са източени тези пари и при кого са отишли? Приключеното дело е във връзка с присвоени средства, които са изплатени на две фирми от град Видин във връзка с сметопочистване на нерегламентирани сметища на територията на общината. Тези фирми са в момента... Тоест установено в хода на разследването, че такава дейност изобщо не е била извършвана от двете фирми. Още повече, че договор за извършване на подобна дейност общината има сключен с фирмата, която от години извършва сметопочистването в града. Наш екип провери и установи, че двете фирми за сметопочистване са ВИП Спартак и Проект Б, които са собственост на скандалния ромски барон Кочо Маринов. Той е собственик на над 16 фирми, все са скандални репутации. Сумите, които се дължат по договор на фирмата, почистваща от години, но и двете фирми помежду си, които са на един и същ човек, между другото, са получили суми за една и съща дейност. Или иначе казано, сегашната фирма за сметопочистване Титанас е била официална такава и при управлението на Видов, но задкулисно парите от свършената работа получавали фирмите на Кочо. Така и общината задлъжняла с милиони към Титан. Тези пари се дължат и до днес. Другите 4 дела срещу господин Видов все още не са приключени. Едното от тях е на финална права, т.е. очакваме до края даже на този месец да приключи и също да бъде внесено в съд. Те отново, може ли да кажем, сериозни ли са? Да, всички дела са за присвояване и за извършени престъпления по служба. Друго, още по-сериозно дело срещу Видов е за присвояване на над 3 милиона лева. Потърсихме за коментар бившия кмет на Видинска община. Абонат с такъв номер не съществува. You have called to a non-existing subscriber. За новините на Римекс ТВ от Видин, Калин Иванов.